Баста. Оп, Аре, го. аз мога да Къде си дърпам, ще като чакай, държа. чакай, бе, Ето, Чакай. Насам. чакай, бе, брат, Е, бе, на по-надолу, бе. Добре, Спокойно. Не мога да се катера. Аре, умрях. Добре. Тя супер FPS, че ме не са. Ани? Може да глича ма, минахме първия левел, само това ще кажа. Брат, е много лесно това. Аре, Нормален скок, 3, 2, 1. тук няма Да, смисъл да shift, кажа. shift. Имаш манта. Тук ако паднеш някой... Слагайте спейс. Ако някой... Да, тук имаш манта. Ако някой падне, може да те пулне. Шорткът. Мале. Как лаги. Как ти лаги? Аз съм тук с 240 FPS. Споко, ти да паднеш, аз мога да пулна. Ако искаш падни, че те пулна. Не. Ела. Имаме много бързо с лифтите. Няма ли си? Няма вълж. Чай, дай, бързо. Не. Умря. Знаеш колко време... Чакай. Има толкова много време, виж. Абе, няма да рискуваме, аре дай сега. Има Охо, още едно. шепско ми е. Хоп. Стой. Аре бе. Какви са те настигнаха бе, брат? Те сигурно фармат ярата. Ела сега виж, качи се на най-отгоре, на 3 отива надясно. Айде, те са. Аре, ти как на 3? Абе, ня. Ела насам. Ела тук. Той ще ли го е падна, виж как Тук. е. Дръпнем, аре ще дръпнем, какво го правим? Абе, Аре, 3, да. дайте спринт направо. Аз го спидръвам, това е изи. Споко. Момчета. Е, тук вече знаеш колко много пъти ще падаш на това. Много съм фък... Е, тук не спринтвай. Абе, Скачай утре се, аз просто. съм спидранер. Не спринтвай, защото накрая те бъгва и падаш. Просто скачай. Памете спейсбар, Даже не задържи скачай, спейсбар. даже не скачай. Ама то му бъгва мене, аз сега скачам. Който падне е гей. Аре бе! Откъснат съм. Стой. Не му дърпайте назад, ще ме баб. Гледай ги. Брат, забивам със свята, бе. Аре, бе, момчета. Аре Аре бе! Аз искам педала! Ама искам аз да се посрапа, бе! Бахин сотка! Абе, изчезвай, бе! Скачам! О! Чакай! Опа! Аре! Аре, бе, вие ходите двама, бе, брат! Това е Аз изи. ви Аре, пълвам, бе, брат! 3, 2, 1. Бе, пълна в самия блок! Пълни! Защо? Защо не пълна? Защото не стана, бе, луд. Е, как не стана? Еми, защото аз падах. О, ти Нали- баш ме, брат. На мене ми бъгна самия ментал. В началото е луд. Ето, ние не бяхме 200 много нависоко, като ти е много ниско даже. Аре, ние скачи ще падаме. долу. Ние ще падаме, ако знаеш колко много... Аре пак. Аре, стига си стоял отзаде, бе, фрилоудър. Браво, брейки. Аре, бе, тетко. Добре, аре. Аре, давай. Аре, бе! Аз съм тук. Той те е такова добър. Не за какво дефолт скин, бе. Що сме да гол, защото имаме дредове. бе. Аре, бе, брат, ще му дърпа назад, бе, да те Не. Аре, бе, вие имате ли дредове като мене, бе? Shake your dreads. Мале. Не. Падна. Не, майко. Дани, стига си парал, брат. Ма аз спидръвам, брат, ви съм много събавите. Аре, да, аз спидръмвам. Мале. Айде, ние докато тръгнем, то ще стане утре. Чакай. Да. Дай. Газ, дай другото, газ. Умрях. Не. Не бе, ретард, не! Майко! Кто ли сте сега? Скачам назад, тук даже аз се кача отгоре. 3, 2, 1. Ти си ретард. Замина. Замина. Стой, стига! Дръпни го, Майко, сигурно ще отизам на мозъка. Дайте отдясно. Отдясно е по-лесно. Тясно е по-лесно. Аре, майк си ба. Аре, ти ако не мога го минем вече, куитваме. Аре, стига си фрилоудва, бе, бреке. Абе.
Спамете два пъти спейс, като справите голям джампа. Два пъти спейса да го грипне. Повече от няколко пъти го спамя. Да го грипне хубаво. Който скача педерас, опа, аз падна. Гледай, брат, мен има... мен има бъгва, спред се. Чакай! Аре, качи. Брат, защо ма дърпате, бе? Пред тази. Абе, стига сте ви дърпали, бе, Маля ретарди. ви се. Дай, тръгвай, Бреки, тръгвай. Дай, тръгвай, който падне гей. Аре, който падне гей. Аре, съм ти по-бързо, де. Чакай, бе, защо по-бързо? Защо? Защото аз го спидрамам. Скачай ти, нищо няма да стане. Ето аз съм пак толкова бърз, колкото вас. Знам, като скачаш не те бъгва в И чейновете. мен пак няма бъгва. Аре, момчета, надолу сме. Пау! Не! Направо спринт. Аре, бе. 3-2-1. Кот, чакай, един да скочи. Чакай. Аха, един да скочи. Вземи Да, го. да направо. Не, чакай, един първи. Аз. Готов. Не, се двъгна ма като скачаш ти, бе, ретард! Не, ти си умник! Ретард! Не, дръпни ма! Не става. Абе, дръпни ма, бе! Аре. Данто, добре. Аз просто... Аре, ево. Майко, ма ти му... А, не. Викам кой ти по Аре, земята. един- няма. 5-2-1. Чакай, тук е бъгаво, внимай. Пак. Не, Пак. тук не можеш да го скипнеш, не мислиш. Тук не можеш да го скипнеш, казах ти. Дръпни го. Той мене ма дърпа, стой, чай, дай аз спор. Абе, бал съм те. Аз скачам. Аре. Аре, ама как падна? Видо, мале. Ама той къде отиде, бе? Стига сте ма дърпа. Под масата. Не! Да знаеш, тук не май, не, тук. Един, чай, ела тук найче. Аз качам. Скотай, бе! О, тук е най-ганата част. Охо, тук падаме, момчета, чакай. Споко, след му Няма, бе, няма. След му съм първи. Верно е, дай ти да вървим един си. Тук е бъгово, май. Върви, искаш аз да го направя? Чакай. Ако падна. Ма Трябва да защо? скочиш. Аз скачам. Дай аз. Ма, Горе съм. О, стой си там, Тръпни брейка, тръпни го. не мога, не става. Ланото. Добре, ай, 3, Да, то тук е пътя. Майка си. Един по един, Мене ме бъгна най-долу. Мене ме бъгна най-долу. Аз. О! Мръднеца! Дани, мръднеца! Чакай! Падам. О! Детко, да! От тук, Ево, от тук. Верно. Дайте тук да го минем първо това. Направи го. Оп! Изи. Аре, ево. Тук, чай. Той картин файт в Майнкрафт. Не бе! Дето Аз- ако паднем, ще чупа за... Бъгна ма! Видя ли? Дани, дръпни. Дърпам, ма. Дръпнете ме. Не го дърпай. Дръпнете. Йо, Хейкмен! Усети мен. Оп! Чакай, внимавай, не един по, не. Аре. Чакай, дай ми светам. Не мога. О, добре. Добре, Дай аз. Чакай. Скочете, защото е бъгна чейна. Бъгна ма, аз самия. Елате. На 3 скачаме шки заедно. Готови? 3. Да. Не, защото чейна не стига. Не, аре да скочим отстрани. По-добре. Не. Напротив. Ето тук трябва само да се покатерим. Аре, готови ли си? 3, 2, 1. И... Аре. Чай. Не, нищо не ме направиш, ама аз тук бе, дето нищо. Чай, я стой, стой. О, не, чакай. Аз се катеря, теба. Аз съм the goat. Нишките го направихме сега. Шорткът. О, фак. Тук е много гличево. Внимай, тук е гличево. Не спамете спейсбар, каквото и да правите само. Правете го един по един. Аз им кам по един, вижте как го правят. Ще падна. Вижте ред. Чай, стой. Дръпни. Стой, дай аз. Майката си бал. I met browsers today. О, Аре. Аре. Yo, bro, we're playing, wait. направи го, скочи бе. Ейк. Изи. Дай. Най-фокт ап, май год. 3-2-1. Тук е изи, тук е. Айде. Оп. Брат. Тук само изи не. Аре, Чакай, качим. не.
Стой се, виж. На това си идва, на това ли ти идва, на това. Чай, три, две, едно, давай. Дай. Не! Чай се качим горе, Да, просто чай, просто отгоре да се качим и си скачам. Не, чакай! Тук, Аре, готово. Давай, дай, скочи! О, на ганата част. Чакай, тук има такова, не, тук няма. Ей, тук отгоре има едно. Майко, не, тук е още по-фокта. О, брат, стига. Скочи. Чай. Чакай. Ей, брейк. Сега чат. Чакай тук. Чакай, дай надолу. Няма надолу, само нагоре. Сънов напред и нагоре. Оп, Аз към паричката. Аз я взех. Ево. паричката. Тук не може да... Оф, брат, тук всички не, нали знаете? Ари, бе, Дани. Чай, че се бяха... Добре, Чакай. трябва walk-in. Сега Не, дойде. просто скочи, чакай. Две, аре сега. Аз качай, давай. Тук е Сега добро, там е още по-фуктъп частта. Да, Тук трябва да върти, се да, мърдаш. Мале. Скачай. Един по един. Чел. Аз. Един по един, то ни скачаме по нещо време. Тук е в... Добре, тук вече поне може да се спасим, тук поне има долу платформа. Скачай! Тук трябва да го скачим това. Дай! Скок! Дай! Аре, момчета, аз ви кервам! Ви сте много слаби. Някой ма дръпна, ма да се скочи. Брат, ви сте много слаби. Стойте малко, че ще правим... Аре, бе. Чай те е пил, да, чай те Дай! Давай. Аз пил, да. Абе, не, бе! Брат, какво правиш, бе, Тетко? Ти пробваш, бе, брат. Аз скачам, няма, бе! Аре, че сега пак идва. Аре, сте му дърбочи долу, бе. Виж къде е Данито, бе! Данито в вода, бе! Аре, бе. Аре, който последен е гей. Тетко. Ага, кой е най-отпреди, бе? Путки! Аре, бе, Даниеле! Някой ма бута, бе. Гърна ма! Аре, Аре, 3-0 дай. Дай. Easy. Ще. Чакай, тук на 3, тук на... Тетко, дигни ме, Тетко, бързо. Това съм пробвал, бе, брат, стой! Стой, не ми дава, стой! Чакай! Мръдни към собота. Ми той правя, бе, умен. Айде, идвай. Добре, слете ма да направя. Елате тук, елате, ще наръба. Аз ще го направя. Ти си сега. Какво викаш? Аре, готов. 3? Няма 3, добре. Ви дори не броите ни. Просто кемистър. О, фак. Така паднах последния път. О, шит. Скок. Дай. Бързо. Не. Бързо, бе. Брат! Не, абе, брат, просто за 2 секунди успокои се. Аре, готово. Тук вече ми Да не падне нещо отгоре. Не, бе, как бе? Умрях. О, майко, брекет си доксит. Дръпнах. Тук сме надясно. Найде, Дани. Чакай, лайн на Той помощ. се прицелва да не падне. Той ще лайн на помощ. Паднах. Добре. Оф, тук е още по-фактъп. Добре, елате на ръбъшки, елате на ръбъшки. Ама чейна е... брат. Чейна се щупи. Чай, минете оттам, аз стък, минете. Аре, няма значение, бе, няма значение. Не, има брат, той е вързан за това. Абе, Roblox граф, той минава без това. Аре, ко 3-2, чай да ела тук, не, ела тук. Шъш. Как е, бе? Не стата е работата. Брат, стига си. Добре, какво трябва да се направи тук? Просто трябва да го минем. Ела тук е с това. Е, тук е платформата. Аре, бе, Тетко! Аре! Дръпни го. Аре, да го иба. Тук. Аре, Тетко. Аре, бе, Тетко. Аре, бе! Айди, днеска, Дани, днеска! Ела насам, бе, бавен да стъпи на платформата, бе. Искам да го дръпна този свет. Абе, няма как да го дръпнеш. Не, Дани, стой тук да го дръпна този. Няма да Даниел? го дръпнеш, бе. Къде е Даниел?
Ма Трябва той Дани... да го закараме на платформата. Опа! Айде, бачо! А той падна пак, брат. Аз съм на по-горе. Дани, ходи бе! А така. Я тук, Ма защо платформата. падна, бе? Не, отко, бе! Брейка наляво, детко Ма ние сме тука, бе! Ама Айде, бе. тръпнете му, Ето, Айде! тръпнете му. Моля Бе, се. аз съм стък! Хард стък! Ма... Дръпни го. Дръпни го, живо дръпни. Аре, Ами аре, аре! не мога да дръпна. Скочай. Аз съм направи го, аре! О, тук е fucked up положението. Какво справи тук? Джон, Ами, чай, ние платформата, ела. Изи, 3-2 на дай. Не. Давай. Паднах. Добре съм. О, тук е Оле, fucked up. оле. Не, дръпни го, брат, моля ви се, ще падна. Ева, просто ева! Не, добре съм. Давай, аз сигурно дърпа назад, бе, tetко, ей. Няма 3-2-1, няма нищо. Аре, 3. О, да, 3-2. Аре, 3-2. Аз всеки път падна, бе. Дръпни го. Добре, чай. Добре, дайте да видим. Добре. Елате на го. 3, 3, 2, 1, дай. Аре. Единя, бре, другия е с 5. 3. Добре, чакай, момче. Аре, аз го направя. 3, 2, 1. Дан дръпна. И мене, бе. Просто се ме ба. Ча ще Дръпнете, бе. Стига сте мърдали. Аз съм в платформата бъгнал, GG. Момчета не ми дава да въдръпна. Тетко ма найба. Тетко, то дърпаш, бе, педерас. Чакай, Дани. Брат, не ми дава, сега сте мърдали. Закарай го тук, Шона. Готово е, тук. Брат, вие къде сте? Аз съм под. Я, отко, Дани. О! Не може, аз съм стъкнат. Май трябва да рестартираме Тетко, ти ме найба, брат. Не, просто моите дръпни. Абе, майка ти те. Чай, тетко, лъка ми, моето дръпна. Аз Тук съм. стоя. Ела малко към кашона, към кутийката. Мене не моите ама дръпнете, аз съм в Ще дръпна. платформата. Чай. О! Може. Брекет ти можеш да мърднеш. Не, Къде? аз съм в платформата. Ти ме найба така. Скачай, ма не съм те дърпал, бе. Ти му казваш, че Скачай, дръпна, бре. Можеш. Скачай. Чай, то трябва да ми излезе. Трябва го спамиш. Да, я го спаме. Задължам спейсбар. Чакай. Пробай да мърдаш надясно. Не става. Брат, аз съм съкнат в камъка под вас. Ти излизаш. При мен не излиза. Не, аз му виждам краченцата, брат, ми излиза. Ето ме, това е Да, нормално. краката си. Брат, как го Мръднете тук, Шона, защото Тетко ме дърпа, докато е паднал от тъпия старта, брат. Това сам... Чай, не, да кашона ми Не мога да мръдна. Има ли админ? Йо, can someone help? Чай да пишем. Чай, как мога го дръпна? Чет стък. Чай, бе, я, бе, Затваря инвентара, бе. Абе, бъгнато ми е сега, как затваря инвентара, бе, брат? просто цъкаш на хикса. Не може. Е, Не как ми се мърда мишката. Нищо не ти се мърда, бе. Брат, Тетко, за какво направи това, бе, Ама брат? нищо не съм правил! Но дръпна, докато бях паднал, бе, брат. Чай. Чакай, Дани, аз ще падна. Я по средата. Чакай. Аре, дай ми да паднате, то не Не мога да отворя инвентара аз. Чай, ама ти... Това ме е проблем. Чай. Му дръпна някой? Това съм аз. Чай, аз се В средата просто... на екрана ми пише само инвентори, нищо не мога да направя. Нищо не мога... Я, дай скочи. Има хикс на инвентара, трябва да цикна. Не може, бе, брат, не ми се мърда мишката. Цикни ескейп, нещо, 10 бутон. Не става, ескейпа ми отваряме и с пеерите. Дай да скоча. Той не е от мен, той е брейката дърпа. Аз към... Не, аз мисля, че мога пром да таком брейка отдолу. Да, скочите, то... Как да ти дам? О! Чакай. Той брейка, що ме стъп тук, ако ти паднеш, какво стана, бе? Не знам. Брейк, аз се просто скачаш. Не мога инвентара ми е в... Мога да дръпна, Тетко. Я дръпни! О! Чай! Как ме дръпна? Какво? В момента спамя всичко, брат.
Чай, аз ще скоча. Аз нищо не мога да видя, защото пише инвентори по средата на екрана ми, брат. Не знам Как отвори този инвентар? Вижте чай Дрики, сега. дрики, черен екран, можеш черен екран? Черен екран. Черен екран. Добре, ето вече. Ще лагва малко, ама нищо не мога да правя. Абе, няма проблеми, той ясно с 50. Добре, цъкни, виж горе дясно тия трите точки, цъкни горе. Ама брекет си чекнал shift, бе, Луд. Абе, да, бе, Луд. Цъкни escape. Цъкни escape. Settings. Shift walks. Защо ти е пуснато това? То заради това. Уе, Виждаш така пише Shift walk switch. Най-горе. къде? Я го пусни и го спри. Я го пусни и го спри. Я се прося. Я цъкни shift. Не можеш да се мърдаш. Нека цъкни Не. тия горе дясно трите точки, можеш. Как? Не мога да се мърда мишката. Виж, като се мърда То ми му е мърда. бъгнато изцяло цялата игра, бе, брат. Аз се пробвам да го дръпна някак си, Цъкни, цъкни escape, цъкни escape, цъкни escape. Аз мога да дръпна. Как можеш ти мене, а аз тебе не мога. Нека Защото цъкни си escape, под цъкни escape, цъкни escape. Един на settings. Един на... Чай да не дам малко. Инвентори. Къде е това инвентор, как го затворя? Добре, поставя ако брейка left и join пак. Да ти кажа, не знам, мисля, че и аз не знам да ти кажа, че съм. Момчета, не искам да я правим всичко на много, моля се. Да, ама... Ти си стак, Я, чакай, дай, Ресет характер, коста на ресет характер. Не, да, направо ти ще умреш. Ти ще умреш, Не, ще умреш, не. той пак му стъкна за това. Аз пак съм стъкнат. Не си. Оправи се всичко. И, брат, Има порт на най-долу, брат. Добре, аре баскетбол, Аре, баскет.